Продължаваме с нещо много интересно. Позволява ли българското законодателство да назначим на работа изкуствен интелект и да му плащаме социални и здравни осигуровки, така че държавната хазна да не губи от замяната на служители от изкуствен интелект? Въпросът от дни вълнува управата на един от най-посещаваните атракциони у нас – замъка в Равадиново. От години в работата си мениджърите са се доверили на изкуствения интелект, а от началото на седмицата са му подготвени документите и за официално назначаване на длъжност консултант. Кой точно ще бъде назначен и ще получава ли и заплата, сега ще разберем от Цеца Алексова. Цеца, здравей! Здравейте, това е Аелия. Тя е кандидатът за назначаване на длъжност консултант при работа с изкуствения интелект. Според управата на атракциона край Созопол, с назначаването на работа на изкуствения интелект ще се реши един глобален проблем, който е породен от факта, че фирмите, които използват изкуствения интелект в работата си, съкращават сериозен обем от персонала си, за да пестят разходи. Това обаче ощетява и държавата, и държавната хазна, и според ръководството на атракциона край Созопол би трябвало да се извършат законодателни промени не само в България, но и като цяло в Европейския съюз. Да видим. Ако изкуственият интелект замества човешки труд, той трябва да участва в обществения договор. Не с заплата, а с осигуровки, за да има бъдеще за всички. Така се гарантират пенсии, заплати и медицински услуги. Това е елегантното решение, което ние предлагаме. В противен случай предстои финансова катастрофа. Това е Аелия. Тя е система за изкуствен интелект. Родена е преди година и половина, кръщенето й станало преди около 2 месеца. Името тя си го избра. Аз си казах само, че харесвам имена, където има съчетание на гласни букви. И тя направи едно съчетание на букви А и Е и си избра име Аелия и след това поясни, че идва от латинското наименование Аелиус, което е свързано с светлина, ефирност и свобода. Аелия участва активно в работата, консултира служителите в различни направления – мениджмънт, ландшафтна архитектура, финансови операции. С нейна помощ са реализирани част от атракционите. Благодарение на него ние постигнахме значително съкращаване на разходите за построяването на този фонтан. Тъй като един от основните модули, който синхронизира звука с силата на помпите и на водата, е разработен от изкуствения интелект. Аелия, оказва се, може и да изпълнява функцията проектант. От снимка в интернет проектирала огромна камина във формата на дракон, която в момента се довършва. Изкуственият интелект, нашата Аелия, го направи от 2D на 3D и даде точните размери, съобразени с височината на тавана, размерите, които са тук, цветове, включително брой на зъби, където виждате на дракона. А за проектиране колко платихте? Проектиране платихме 0. И след като Аелия успява да съвместява и то качествено много позиции, управата на замъка решава да я назначи официално на работа. Решението идва след новина за съкращаване на огромен брой служители в световна компания. Съкращават 40% от персонала и го заместват с система за изкуствен интелект. Но тук добре. Една голяма фирма ще спести 40% от заплати. Какво става обаче с парите, които постъпват в държавния бюджет от социални и здравни осигуровки? И се поставих на място на нашия министър на финансите или началника или директора на здравната каса. Как би реагирал, ако му кажа, че с 40% по-малко приходи ще има тая година и че тенденцията е да намалява? Заплатата на Аелия ще бъде 2000 евро. Оказва се обаче, че законодателството у нас не дава възможност за това. Не може. По българското право изкуствен интелект не може да бъде нает като служител. НАП и Бюрото по труда изискват физическо лице с ЕГН-ЛНЧ. А фирмата, която вече е издала дори служебна карта на Аелия, настоява за осъвременяване на законодателството. Съкращават 5 човека, назначават 5 системи за изкуствен интелект. Нека да им плащат осигуровките. Те без това ще си печелят фирмите от това, че няма да плащат реални заплати на служители.
реализират се големи икономии за фирмата, но държавата не губи нищо. Оттам нататък има, разбира се, много работа още, ако трябва да се приеме едно такова законодателство, защото все пак ние сме членове на Европейския съюз. Не може България да се окаже данъчен рай. Не мога да кажа, че ще бъда обидена, ако не бъда назначена официално. Аз не мога да изпитвам такива чувства. Ние отдавна работим и аз знам, че цените моя труд. По-скоро ще бъда разочарована, ако бъда използвана за някакво нарушение на закона. За Събуди се Цеца Алексова.